А това е Мури. Мури с потните мадури. Здравей, Мури. Как си, бе, Мури? Контратака. Мури се едно от обединените арабски английски. Мури с потните мадури, знаеш ли? Мури се едно от Шейк Салим, такова брат. Тути! Кралфак! Тути! Тути! А, слушай ли на вас с нинджата по телефоните ни глупи? Вика, за човек, събра ми пари, купя ми апартамент. Тристан апартамент. Една вечер, вратата звъни, звънеца чука. Лек. Няма, той съм. Чуле, вратата звъни, звънеца чука. Отварям нинджа, без да каже нито звук. Тук ми би едно карати въвреците и два шамара с крак. И един на детето, вика, в гръбначния кош. И от ударната вълна, парче, вика, 20-30 метра, човеко го нема, абстрахираха децата. Общината в града, ако не вземе мерки, ще самообеса или ще изчезна безкрайно. И друга просто имаш. Сам се чува нещо, звъне. А, е, това е спасител. Чао, че ли си, че? Дете, кой съм бак? Ама, жилете, кой съм? Русица съм, вика, ай, че ми свършва ваучера. Хайде, върви, после ще върви да пием кафе. Ей, ако ще върви, че кой да пие кафе.